Здравейте, аз съм Рубен, а днес съм решил да направя едно видео, в което ще коментирам какво други хора говорят по някаква тема. Нещо като реакция с коментари. В днешния случай ще използвам познанията, които аз имам, както и моите убеждения, защото темата е религията, която е доста пикантна. Ще гледам отказ от подкаста при Тото с гост Сафрона, където те говорят точно за Бог. Преди да започна, трябва само да отбележа, че в това видео няма да упреквам или се подигравам по какъвто да е начин нито на Тото, нито на Сафрона за техните убеждения. Те имат право да вярват в каквото искат да вярват, имат право и да изказват мнение по тази тема. Аз просто ще използвам тези мнения и твърдения, които те имат, като отправна точка, за да направя това видео. По принцип трудно, защото аз съм пълен антиист, брат. На 100%, даже ако има малко повече над 100%. Какво значи атеист, братле? Човек, който грам не признава Бог, брат, не вярвам в това нещо. Ясно има някои хора, които грам не признават съществуването на това. Сафрона тук всъщност отговаря по доста ясен и разбираем начин за повечето хора. Трябва обаче да отбележим, че всъщност има различни форми на атеизъм, да кажем. Някои хора, например, вярват, че Бог, поне такъв какъвто е описан в която и да е религия, всъщност не съществува. Но не изключват възможността да има някакво по-висше същество от нас. А други хора напълно отричат тази възможност. Също така тук трябва да спомена, че много хора, които не вярват в Бог, може би повечето хора, било то брандирани като атеисти или не, всъщност не са против религията, защото в повечето случаи религията помага на хората да живеят по-добре. Бога е природният закон. Ще дам един нож на ръчка, убий ме. Ще ме убиеш ли? Защо още не. Нещо не би го направил. Ще да лежиш в затвора. Да. А защо ще лежиш в затвора? Защото такива са законите Ама откъде са тия закони? От хората. Не са от хората. Бога казва, че да убиваш е грях. И затова държавата прави така, че ти да бъдеш затворен. Преди да създадат Бога, който казва, че е грешно да убиваш, било ли е грешно тогава? Сътваряли ли са ги? Ти дори да си атеист и живееш по закони на Бога. Знаеш ли го това? Връзката между законодателството, религията и човешките морали всъщност е много сложна, за да може така просто да се каже, че всички закони идват от който да е Бог. Трудно е, ако не е невъзможно да преценим всъщност къде идват законите, дали са от Бог или от хората. Защото каквито и доводи да дадем, от която страна да сме, тези доводи винаги ще бъдат пристрастни точно тази страна. Ще обясня след малко. Вярно, че исторически религията по цял свят оказва всъщност огромно влияние в законодателството. Например, аз доскоро живеех в Малта, една държава, която и до ден днешен има църковни закони, които са в сила. В случая, например, Тото задава въпроса дали преди религията е било законно да убиваш. Тук отново зависи за коя държава говорим, за коя религия говорим, това дали включва всяка една религия или включва само християнството. Защото имаме сведения за някакъв вид законодателство още от над 2000 години преди християнството въобще да съществува. Кодекс на Ур-Наму. Той в момента се счита за най-старият запазен писмена конституция, общо взето, така да го кажем. И в тази конституция се гласи, че убийството всъщност е незаконно и се наказва с смърт. Но в древността хората също са вярвали в някакви божества. Често са смятали, че всъщност владетелите на техния народ са били някакви пратеници от боговете, а в някои случаи дори, че те са самите богове. В такъв случай може да се твърди, че тези закони също са били написани от богове. Но те са били излишници и ако вярваме, че тези богове всъщност не са били истински, несъществуващи, защото християнският бог е единственият, поне така не учат, то тогава тези закони не са написани от богове, са написани от хора, които си мислят, че са богове или че говорят с боговете. А относно пристрастията, когато вярваш в Бог и вярваш, че Божията дума е първа, съвсем нормално е да си мислиш, че законите произлизат от Божията дума. Докато в моя случай е съвсем различно. Аз вярвам, че това да не убиваш е нещо, което се е случило съвсем нормално и натурално. Нещо друго, което ние сме еволюирали да имаме, това е да имаме емпатия. Едно, може би, от най-важните неща за нас. И емпатията е причината за това да виждаме убийството като нещо лошо. Аз не вярвам в Бог, в който и да е Бог, но не ходя по улица да убивам хора и така нататък, или да наранявам някого, или пък дори да обидиш някого. По принцип отбягваме да го правим в повечето случаи. Фани убий някой. Те е страх повече от държавата. Защото много хора ги е страх повече от държавата. Последствията са на друг принцип. Те е страх повече от държавата, отколкото от висшата сила, която движи всички наши неща в вселената, брат. Моля да те повече страх от някакви хора, които седат в жълта сграда, облечени с костюмчета, отколкото от нещо, което създава дърво, природа, клетки, всичко. Това не е ли по-страшно? Това няма ли повече сила? Много хора, които са вярващи, не могат да разберат как работи мозъкът на един невярващ човек.
както аз вече споменах, за мен законите не произлизат от Бог, а от моралите, които са се развили, еволюирали в нас през стотици хиляди години. Няма как да не е страх от нещо, което ние си мислим, че не съществува. Това е едно да попиташ някой човек по улицата, дали го е страх от Волдемор. Има ли креатор, има ли създател на нещо, което може би е търнало, нещо, което винаги е било там? Ако Вселената винаги е била там, има ли създател на тази, защото в Бог говорят? Да. Създателя на всичко. Да. Как така ще дадеш всичко при положение, че всичко е било там винаги? Аз лично тук си помислих, че той всъщност ще подходи по съвсем различен начин и ще използва различен аргумент. Според мен трябваше да попита Тото кой е създал Бог. И ако отговор на Тото беше никой, Бог винаги е съществувал, тогава отговора ми или неговият отговор трябва да бъде добре, ако Бог може да съществува, да е съществувал винаги, защо Вселената да не е съществувала винаги? Защо трябва да има създател Вселената също? Знаеш къде съществува? Кое? Цялото това нещо. Къде? Не в всичкото и във винаги, а в нищо, брат. Материалният човек търси да съществува във всичко. Кое е това, кое е преди това? Това съществува в нищото, брат. По дефиниция няма как да има нещо, което да съществува в нищото. Ако имаме нищо, нека да си го представим като празно пространство, което няма нито една частица или пък време. В момента, в който добавим дори и една частица, то това нищо вече става нещо като част от всичко. Надявам се това да има смисъл. По-скоро, вижте, реално никой няма никакви доказателства, че го има или че го няма. Така е, нямаме доказателства нито за съществуването на Бог, нито пък за неговата липса. Кое би било доказателство за теб? Откъде я знам, брат? Ако някой ден това нещо докаже, окей. Ма как бе? Те са доказани стотици неща, но ти казваш, това не е достатъчно за мен. Първо, в такива ситуации винаги може да предложим бръсначът на окъм. Това е един философски принцип, при който когато имаме две твърдения, които са еднакво добри и представят своите факти по еднакво добър начин, твърдението, което е по-просто, е най-вероятно вярното твърдение. Второ, религията твърди, че нещо съществува, в случая Бог. Тоест, религията трябва да потвърди това нещо, като го докаже. Много е трудно, дори може би невъзможно да се опиташ да докажеш, че нещо не съществува, когато си мислиш вече, че това нещо не съществува. Аз няма никога да продължа цял живот едва ли не да се опитам да доказвам нещо, което ти всъщност не можеш да докажеш, че съществува. Но като човек, който не вярва в Бог, ако трябва да избера едно доказателство, което би ме накало да повярвам, то това е да видя физическо доказателство за Бог. Тоест, ако Бог, такъв какъвто е описан в Библията, слезе тук при нас, на земята, или където и да е, и ние го видим, и той може да докаже, че има тези сили, които са описани в Библията, тогава аз ще повярвам, че Бог съществува. Истината е, че много учени биха се зарадвали от това Бог да бъде доказан, защото това ще отговори на толкова много въпроси и това ще бъде буквално най-голямото откритие за винаги. Едно нещо, което за нас работи като доказателство за това, че Бог не съществува, не е само липсата на доказателства, на физически доказателства, но и също така на всички противоречия, които имат в Библията. Това видео ще стане много дълго, ако изреждам всички от тях, но ще ви покажа две. Едно от тях е това, че се казва в Библията, че Бог е всемогъщ и всезнаещ. И също така се казва, че Бог е дал свободна воля на всички хора. Няма как да имаме свободна воля и в същото време да има нещо, което знае всичко. Ако имаме избор да завием наляво или надясно, който да изберем, означава, че Бог трябва да го знае. Тоест, ние нямаме свободна воля. Едно от тези две твърдения трябва да бъде невярно. Или ние нямаме свободна воля, или Бог не е всезнаещ. А друго противоречие, което съм си записал тук, за да съм по-точен, на едно място в Библията се казва: Господ говореше с Мойсей лице в лице, както човек говори с приятеля си. Малко по-късно в същата глава пък се казва: никой не може да види лицето ми, защото човек не може да ме види и да остане жив. И също така в друга глава пък се казва: никой никога не е видял Бога. Това е огромно противоречие, защото ако никой никога не е видял Бог и който го види не може да остане жив, как тогава Мойсей е говорил с Бог лице в лице? Не е вечни файт между наука и религия. Точно това е, брат. Но религията има преди да има наука. Нямаме сведения, за съжаление, дали религията или науката е първо. Може би най-вярното нещо е това, че науката и религията всъщност са вървели ръка за ръка и са еволюирали по едно и също време. Като причината е любопитството, защото когато сме любопитни за нещо, искаме да знаем как се случва и какво се случва. Ако това е нещо, което ние можем физически да го видим или да го пипнем, влиза към част от науката. Ако е нещо, което няма как да се го обясним, можем дори да го видим, но няма как да се обясним защо се случва въобще, тогава е част от религията. Случва се така, защото е Бог. Звездите в небето, това са богове. Бог винаги е бил поставен там исторически, където науката все още не е
достигнала. Философията нарича това Богът на празнотите или нали, God of the Gaps на английски. И проблема е, че с напредването на науката науката достига до тези дупки и след това Бог трябва да се премести към друга дупка и така нататък. Аз съм склонен да бъда отворен към това нещо, да го приемам в живота си, ако наистина го усетя или по какъвто и да е начин. Много от нас така. Нямаме нищо против това против религията или пък това дори ние да вярваме в Бог, но просто нямаме такива доказателства. Ние задаваме прекалено много въпроси, а когато в една религия задаваш прекалено много въпроси, логиката се чупи. Дори да има научно доказателство как е еволюирала тази клетка, нямат научно доказателство по повода. Причината е нещо, което много хора, всъщност религиозни хора мразят да чуят и това е случайност. Нужните химични елементи са били на нужното място по нужното време и температурата е била точно перфектна за това нещо да се случи. Климатичните условия, целият хабитат на планета Земя. Ето тези климатични условия, тези хабитати, които се създават, за да може тази клетка да проработи, е Бога. Когато смесиш енергия с геохимия, според условията на живот се получава биохимия. И това може да се получи на всяка... Не, съгласен съм. Да. Съгласен съм. Но тъй като ни няма нас да я смесим, този, който я смесва, ето този, който търсиш. Трябва да имам предвид, че всъщност Вселената е достатъчно голяма за такъв вид случайност да се случи, не само веднъж. Да, не си го виждал, не си го чувал. Защо вярваш? Да, нали? Това е отговор на този въпрос, като как вярваш в мечтите си, преди да си ги сбъднал. Същото е. Това да имаш мечти и да вярваш в тях е много по-различно от това да вярваш в Бог. В един случай имаме идея или мечта за нещо, което искаме да се сбъдне. Нещо, което искаме да се случи. Когато си вярваме за това, че това ще се случи, е на основата на предишна информация, която имаме. Това дали имаме физическата възможност да го направим, какви са вероятностите и така нататък. Но се дължи на някаква предишна информация. Докато в другия случай вярваш в нещо, за което единственото доказателство, което имаме, е една единствена книга. Знам, че много от вас искат да ми кажат неща. Чувствайте се свободни да го направите в коментарите. Опитвайте се, разбира се, да запазите добрия тон, доколкото е възможно. Но ако искате така налично да ми пишете и да ми кажете вашите вярвания и дори може би да дискусираме, може да го направите в Instagram. Има линк долу в описанието и някъде тук по екрана ще се покаже. Може да последвате там и да ми пишете налично. Ще се опитам да отговоря на всеки един от вас. Не забравяйте да се абонирате за мен и благодаря, че гледахте.